първа надолу, втора, трета, четвърта, пета нагоре. За 2 бройки да останем без Боян. Айде аз, искам аз. Човек трябва да слезе така с усмивка от всеки спорт, с който се занимава. Това нещо се кара много по-лесно в колелото. Жив съм и си купвам мотор. Измислихме нова думичка, коя е? Гот. Много е гот. И направо тръгвай. Що го тикаш, бе? Защото толкова мога. Я кажи какво е усещането? Усещането е великолепно. Тръпката адреналина е много висок. Ами, колкото повече караш, толкова повече се кара. Това е истината.